Качваме се с влека в горната част на пистата на под връх Чумерна. Връх Чумерна е висок 1536 метра. В подножието му е построена хижа Чумерна. Пистата е дълга около 700 метра и е подходяща както за начинаещи, така и за средно напреднали. По-опитните скиори няма да са доволни, тъй като няма големи стръмни участъци, но въпреки това удоволствието си е удоволствие за тези, които обичат снега и ските. В момента времето е променливо. Цяла сутрин беше мъгливо и облачно, имаше вятър. Сега малко се поуправи и това дава възможност да снимаме. Сега ще изтеглим малко в по-близък план и ще се опитаме да снимаме някои от нашите приятели. В дъното с червено е Валентин Гуцов. Тук малко трепери. Ето Валентин Гуцов идва на преден план. Давай, Валю, давай! Зад него Иван Раднев. В момента по трасето Иван Сариев. Сега ще се покаже. Ето го Сариев, пристига. Давай, Сариев, давай! И тук са една весела компания. Може да помахате малко? Така. Да се види, че има и настроение. Къде остана Петя? Другата Петя. Другата Петя се е пуснала вече. Къде? О, чудесно! Значи и другата Петя ще трябва да я хванем, надявам се. Продължаваме нагоре. Влека е бавен. Петя, карай насам карай! Насам карай! Сега ще се опитаме да я изтеглим малко. Ето я къде е. Тръгна по трасето. Не мога да се завъртя повече. Това е, наближаваме горна станция. И трябва да се приготвим за слизане. Затова спираме клипчето. До след малко.